година може вече да се похвали с многобройни възпитаници и състезатели. Спортен клуб Победа взе участие в 2 държавни шампионата по Муай Тай град Монтана с 8 състезатели и Фул Контакт град Свиленград с 4 състезатели. И на 2-та шампионата състезателите се представиха отлично, завоювайки златни, сребърни и бронзови медали. Спортен клуб Победа има за цел и ще се наложи като един от водещите клубове по кикбокс на Българската федерация. Милен Янков е дългогодишен състезател и настоящ треньор на Спортен клуб Победа. Той е един от големите имена на българския кикбокс. Състезател на националния отбор на България. Абсолютен държавен шампион на всички най-тежки ригови стилове на кикбокса в продължение на 10 години. Двукратен бронзов медалист от европейски шампионат. 3-кратен балкански шампион. Средиземноморски шампион в най-силната световна федерация по кикбокс. Непобеждаван в професионалната българска верига К1. Българската федерация го награждава за спортист номер 5 за 2004 година и спортист номер 4 за 2006 година. Община Враца го награждава за треньор на годината по кикбокс за 2013 и 2014 година. Държавен и настоящ международен съдия в Световната федерация. Наблюдаваме бой с сянка, договорен бой, спаринг и техника слаб. Последното изпълнение